И здравейте всички от Vivox 7, аз съм Ronan77 и това е третия епизод на FIFA Champions League. Здравейте! Да, тук до мен е Наско 97, говорим се по скайпа. Тъй... Тук е елиминетета, но той яде кефтета. Така, дига гири, тук си поддържа битепсите. И, значи това е C-груп. В нея участват Реал Мадрид, Челси и Байер Леверкузен, Ман Сити. И в първия рунд аз, Ронал 77, играя срещу Челси с Байер Леверкузен. И Наско 98 играя с Челси срещу Байер Леверкузен. Така, във втория рунд аз играя с Ман Сити срещу Реал Мадрид. А пък Наско 98 играе с Реал Мадрид, защото искаха да играе срещу Ман Сити. И да. И да, това е и ще ви покажем, ще ви покажем главите. И здравейте отново. Да, това са отборите. Байер Леверкузен, Челси. Здравейте! Ай, я мълча. Ой, брат ми пак ли играл тук? Ей, гаси брата. Той пада от тя. Добре, тук. Ах, брат ми. Ах, брат ми. Ела тук е стояли. Така. Чай сега тук. Да. Лъжи. Кой лъже? Кой лъже? Ти кой? Абе, я мълчи там. Дигай си гирите да си поддържаш главата. Аз. О, да. Абе, аре, наси ти. Махай се от тук. Брат ми, Стояни махни са! Стояни махни са ми пракли! Да не спряваме си! Аз съм бро! Да, това е салам! Салам! Той е чудесен играч, вижте го просто как разсъп! Салам! Това е салам! И да, да започваме с... мача! Аре бай! И да, това го зачах, много чашто за мен! Дидие Дроксарма! И така... С неговата жена, другинка, сигурно ще ви кефят. И чао до другите голови. И да, това беше всичко за първото по време, ако знаете колко много положение направих. Дринквам алкохол, да. Бирички, уиските, мляко. Кайма, да. Течна кайма. И да. И много положение създадох. Вижте гейт сега просто. А, не. Той не. Той е гола. Вижте сега после, гледайте. Не той, не той на турпак. Турпак. Това беше последното. Зарежи. И ще се видим до другите голове, ако още има такива. И това е гол за мен, чудесен гол на Кислинг. Невероятна атака направих, не знам дали видяхте. Тук са боцах в Чех, в Чехала. И тъй нататък е до другите голове. И това е края на добоя, ако знаете каква гледа ударих. Да, точно в 90-та ми тъпите тия наркомирани пичове. Да, тук! Които си говори за много яки работи. А тъй, да, така няма да им казвам за... Купър, зариби ме много! Давай, Купър го зариби по разни работи. Тоест, той си знае какво. И така, и това беше края на този матч. Едно на едно, добре беше. Ето го гол, ако искате... Ето това беше гредата, вижте колко брутална, епична и невероятна и супер, защото аз ударих естествено. В 10-та мета има шанс да победя, но стига съм говорил да видим Наско как ще го отупат. Айде, бай! И здравейте, потребители на V-Box! Аз съм Наско 98 и това е нещо си там мача. Да започваме с него и тук двама борци на живот и смърт ще се бият. Няма значение, възикам се и да започваме. С кой палячо ще разграваме? Бозинго! Трябва да се довидим с кой палячо ще разграваме. Аре, зареждай, ма! Мисля, че се е въгнал. Не, бе, не се е въгнал, те ми става. Просто по-бавно зареждам. Добре. Да видим с кой палячо. Да видим с кой... Нещо се бъгна. Гати бъгалото. Това беше някакъв шибан бък.
Дай, бей! И ще спръка пазана. И да, ще разгледаме с Лампард. Не, той не е палячо. От да, финтове. Така, мижени финтове. Да се обърнем. О, той показва точки. Сега той се дига. Точно. Имаш казвай, че имаш много добър лата. Знам. Третия е най-добър. Не, втора. Не, третия. Третия. Да, това е прекрасен гол, видяхте. Е, вгледнете прекрасен гол. От улицата. Да. Бягайте. Така. И нека да започнем с мача. Да, това е прекрасен гол за мен на Франк Лампард. Прекрасен гол. В 45-та минута. Погледнете прекрасен гол. В 45-та минута. Аре, вижте го е в бахте на поменените. И да продължаваме. Ай, това е края на първото полувреме. 1-0 за мен с гол на Франк Лампард през 45-та минута. Ето сега. Да. И да, направих, и те направиха доста положения. Много се кефя и продължаваме. Ай, това е прекрасен гол на Фернандо Торес в 59-та минута. 2-0 стана, ето прекрасен гол. Брада си, добър си. Да, и нека да продължаваме. Не, това е прекрасен, това е хубав гол за тя. Прекрасен. 63-та минута на Байер Леверкузен. Прекрасен. Да, така, и нека да продължаваме. И това е края на целия матч, аз печелих с 2-1. Ето, много, много ми хареса. Една хубава победа и аз да направя все пак, защото... Защото аз съм велик, нали? Да, знам, мести, аз и знам, че това ще и така излез най-велики да без най-великия, най-великия по всичко на да. Да, ето, така и готино мач ли ще изигра. Готино мач стана и Микеле... Да. Няма значение и нека да продължаваме следващия мач на Рунал 87. И здравейте всички, аз съм на 87. И ще играем. Ман Сити, Реал Мадрид. Аре, мъкнете ви! Трябва задно какво? Ой, чуй. Е, какво ви? Катапирна. Ще игра също Реал Мадрид, колкото и да не искам. Жалост. Сори, брат. Е, сори, море, който се прави. Аре, бе! Виж наши, бъгнат се, не ти излизат. Няма значение, да. Хоум, не хоум, да, мате. И да, да почваме. Сега тук може да стане същия бъг, като мине. Дано да не стане. Видим с кой е пиджин пич ще заграм. Какъв Роналдо? Какъв Роналдо, аз съм аз се чуе. А да ли? Извинявай. С кой? С той ли я я? Не, с Майка Ричардс. О, да. А сега ще... Ой, ба, същия бък. Същия бък. Сега, извинете. И разгаваме с Давид Сила. Аре, човек. Ой. Давид Сила, той е пич наистина, но... Да. Сега ще видим какво ще направи. Еее! Че съм бот. Да, и... Толкова е точен и да започваме с голата има. О, това е гол за мен, е гол на Джеко, браво на мен. Компляс, къщи, е, Джеко, малко съм тъжен, малко съм растен, защото си е пак Реал Мадрид ми е любимия отбор. Но нищо, Реал Мадрид the best и победа на Ман Сити. Аре, чао. Да, това беше всичко за първото по време. Чудесен съм, I'm the best, I'm the super. А, този беше голям красавец, дете на скупка. Жалко за Реал, яко за мен. Не, всъщност не, но яко за мен, защото аз съм фен на Реал. Но сега съм в Ман Сити и... Аре, добре за мен. И да, да, това... И очаквайте другите голове, аре. Ооо, това е чудесен гол за мен, Гарет Бари. В 50-та минута. Ко пляскаш, ма? Ой, пи, един гол вече. Е, какво бе човека, пиджо, а ти като не можеш да вкараш 3 гола. Вижте какъв гол просто, вижте. Чудесен гол. И да, до другите голове. Сега ще бъде извършена смяната Торе за Торе, добре. И да. И да, това е край на матча, победа за мен 2-0. И това е много жалко, защото не знам дали Наско... Наско може да бъде 3-0, като да знам какви тайни умения има. Само че да видим какво ще стане с Наско 9-8. И нека да започваме с мача Реал срещу Манчестър Сити. Не, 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 напърги на хом. Знаеш, че пичовете са с такива мощи.
Да, и нека да нека да видим с кой ще разграваме. Ще разграваме с Марсело! И кой е по-добър от Меси? Знам. Сега сигурно ще имам 30 000 разни такива дети, ще викат: о, Меси the best! То никой не е бият ли първата край. Да, да. Бие сега. Буфо! Оф, ми фал хедшота. И да, нека да се продължаме с мача. Прекрасен гол на Бензема в 8-та минута. Прекрасен гол на Бензема в 8-та минута. Ето погледайте гола. Взех топката от Куанер и подах много изреждаш пас и той вкара. Много се радвам и към головете. О, не, това е дуспа за тях. Без диска ми... Да, спасих я! Спасих великолепно да доспя да продължам. О, това е прекрасен гол на Бензема, точно в 45-та минута. Тогава беше моя гол в миналия матч, ето прекрасен, хубаво беше. Ето, точно в 45-та минута. И да продължаваме. Да, и това е краят на матч. На повремето. 2 на 0 за мен с голови на Карим Бензема в 8-та минута и на Карим Бензема в 45-та минута. Така. Карим! Карин, бе! Карин Бензема. И каже Карин. Каза Карин, бе! И да, да продължаваме с мача. И това е гол за тях. Хубав гол. А, и това е гол за тях, 2 на 2. И да. Това е край на целия мач. 2 на 2. Вахте топото и чао.